Световен ден на водата. Природата е дала най-ценното на човека, а именно водата. Тя се намира в различни водни басейни, които са океани, морета, реки, езера и потоци. Начини на замърсяване на водата от хората. Изхвърляне на отпадъци в водата. Селско-стопански дейности, като използването на отрови, торове и други средства, които причиняват голямо замърсяване на въздуха и водата. Хората използват все повече вода за лични и индустриални нужди. Увеличава се не само консумацията на вода за основни нужди, пиене, поддържане на лична хигиена и други. Най-чистата вода е в ледниците. Необходимостта от вода на човека е на второ място след кислорода. Без храна човек може да издържи 6 седмици, а без вода 5 до 7 дни. Водата покрива около 71% от повърхността на планетата Земя и е съсредоточена главно в океаните. Водата е много ценна и трябва да я пестим.